Нема ни, по дяволите ме врати, или за всичко ми прости, дори да бъда ангел. Не съм, ранявала съм 100 пъти, предавала съм 100 пъти, само за един голиме. И това е тя. Обичай ме! Обичай ме! Най-напре обичай! Обичай ме! Обичай! Обичай ме! Мени лошо мене! Обичай ме! Мени хлеб! Обичай ме! Най-напре обичай! Обичай ме! Като лук ме обичай! Обичай ме! Не си заслужава! Обичай ме! Само това ме случава! Обичай ме! Обичай ме! Като лук ме обичай! Обичай ме!